Не пощади строителството в Кърджали. В града отчитат близо 50 на 100 спад в бранша. Кризата засегна дори общината, където през последните 4 години бяха направени най-много публични инвестиции на глава от населението. Почти всички частни, общински и държавни обекти са замразени. Междуфирмената задлъжнялост придобива огромни размери, а много от строителните компании вече съкращават работници и специалисти. Само в Кърджали държавата е вложила над 110 милиона лева в инфраструктурни проекти през последните 3 години. Двойно повече са частните инвестиции в строежа на жилища и хипермаркети. Сега строителството е замряло и много от фирмите са пред фалит заради забавени плащания и натрупани задължения. Финансовото състояние на най-големият строител, община Кърджали, също е тежко. Над 90% от задълженията, които сме натрупали през последните година и половина до 2, са от неразплатено капитално строителство. Общините издават строително разрешение за изграждането на различни обекти. През последните 6-7 месеци в сравнение с миналата година, брой на издадените разрешения вече е спано над 3-4 пъти. Основната причина за кризата в строителството е намалялото търсене на жилища и търговски обекти, както и замразяването на вече започнати инфраструктурни проекти. Повечето от мъжете в Кърджали изкарват прехраната си като строители в столицата и морските курорти. Заради съкращенията в бранша, сега те търсят работа в родния си град, но местните фирми също са в криза. Една фирма оцелява, като свива до максимално разходите. За съжаление пристъпва и към освобождаване на част от персонала. Според строителните предприемачи, държавата трябва да се намеси, за да омекоти социалния шок. Държавата може да помогне първо, като стане коректен платец, да си плати услугите, които е ползвал от строителите. Неразплатените плащания в строителството в Кърджали вече надхвърлят 6,5 милиона лева.